Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосат Адриан Аврамов, клиничен психолог и психотерапевт, с когото ще поговорим по темата за амбициозните родители, техните намерения и до какво води всичко това. Здравейте и добре дошли в студиото на телевизия Видеосат. Направо на въпроса, засилва ли се тенденцията на амбициозни родители към своите деца и до какви последствия водят точно такъв тип възпитания? Заповядайте. Здравейте на вас, на вашите зрители. За съжаление, в последно време зачастиха тези случаи на тези свръхамбициозни родители, които проектират техните собствени осъществени мечти, очаквания и свръхнадежди и ги проектират върху децата. Но всъщност не осъзнават, че това проектиране и тези свръхочаквания, които изискват от тях, водят до много, много сериозни сътресения в психичния и в емоционалния свят на децата. Много случаи имам такива напоследък, за съжаление, водят тинейджери на възраст от 11 до 14 години, обикновено свръхамбициозни майки и така с очаквания и се гордеят. Повечето майки, да, ги водят. И се гордеят с времето в кабинета ми да кажат, че са като скачени съдове с децата си, с дъщери, с синове. За тях това е някакъв признак на много добро възпитание. А всъщност то не е така. Какво се оказва? Много често децата през тези свръхочаквания и тая обърканост, която съществува от родители, от баби, от роднини, те буквално искат да избягат от там и избягайки, какво правят? Почват да се самонараняват. Нали? Почват да се самонараняват, започват да се грезат ногти, да се режат с остри предмети, да се самоагресират през така, удрят се, крият се, самонараняване от много така жесток диапазон. Разбира се, ние, аз и моя екип, започваме работа с родителите, тъй като детето е следствието на тези свръхочаквания, тези реализирани и проектирани очаквания на родителите. Много е труден процес, но е преодолим. Много от родителите не осъзнават, че в тях е проблема и правят така и блокажи, бунтови съпротиви срещу терапевтите, тъй като те не приемат самокритичност, те нямат самокритичност, те не искат да чуят това, което ние им давам като обратна връзка и посланието на думите ни. Те смятат, че детето, Хикс, да кажем, се самонаранява, защото в училище са подигравали. Това е възможно, но първопричината, защо се е стигнало до тая лабилна психика и тази липса на самооценка, те не виждат, че това е проблем зароден в семейното отношение. И започвайки работа с родителите, изкарваме децата от това състояние и всъщност те се функционират като абсолютно адекватни деца в тяхната среда. Много често обаче родителите, когато започнем терапия с тях, не осъзнават, както казах, че има причина в тях и спират и детето и те и така случай остава неразрешим. За съжаление, малко са случаи, но сме имали такива случаи. Добре, какъв е проблема, че родителя се превръща в такъв контролиращ и амбициозен и понякога сигурно се съсипват и цели животи човешки, защото това стои като отпечатък според мен. Всъщност това нещо, ще кажете как в живота на детето. Всъщност това, ако не се хвани на време, както сме казали с вас и не се преработи, тази детска психика на по-късен етап, когато личността вече е на по-друга зрела възраст, той всъщност остава на един объркан млад човек, той остава във възрастта, в който се е случило това събитие или тези процеси. И всъщност представете се... А това се блокира развитието. Той не осъзнава какво се... То осъзнава, но не може само да се справи. И когато покрай него тези свръхамбициозни родители продължават този натиск, от това си е вид емоционално насилие, нали? Може да се представите колко е токсично това. Представете си така един по-прост пример да дам, че от една тинейджерка очаква майката, очакваше преди да дойде при мен, да е във всичко пълно отличничка. Тя не приемаше нито... Оттам започва и всъщност през стреса и лимитите на мозъка на всеки един човек, той не може да издържи и детето прави точно обратен ефект. Спада успеха до неузнаваемост. Защото каквото и да направи, майката не е доволна. Нали, ако има много добър пет, да кажем по химия, майката не е доволна. Добре, какво отключва такива наистина състояния при родителя? Какво? Осъществени негови планови? Точно така. Назад във времето, както говорим, има някаква фамилна обремененост. Най-вероятно, със сигурност, нейната майка или баща от нея са изисквали по този начин, са държали по същия начин. Всъщност те нямат вина, тези родители, по техния начин си мислят, че това е най-доброто, което предлага за детето. Но всъщност то не е, то е деструктивно. И така причинно-следствената връзка поколенческата, тя си предава от поколение на поколение. Ако този процес не се прекъсне, този порочен кръг, нали, разбирате, че това дете, когато дойде време да стане родител и да има деца, ако това нещо не се прави, той ще прави същото. Ще следва този модел. Да.
Всъщност, какви са последствията за така, ако може да дадем някакви примери от практиката, mm-hmm. и за родителя, и за детето? Невъзможност, освен да се реализира по плана на родителите, и невъзможност изобщо да се реализира в живота. Всъщност, последиците и за двете страни са така едностранни, тъй като и на родителя не му е комфортно, да. Но не знае как да упражни какво прави. Всъщност на детето също не му е комфортно. И това нещо, ако не се преработи, има вероятност, например, ако е момиче, тинейджерка, тя да не може да изгради здрави взаимоотношения. Или ще попадне на типаж, който е насилник много често, почти винаги. Нали? Несъзнато ще търси. Несъзнато, да, несъзнато. Бягайки от този родител свръхтоксичен, попада на още по-токсичен партньор, разбирате ли? За да избяга от, всъщност, от токсичния родител. Но много често се закачат на свръхтоксични така насилници, както ние сме говорили, нарцистичните разстройства, да, психопатологите, бордерлайните и така нататък. Добре, а какво всъщност се оказва, че авторитарният тип родителство е по-опасен, отколкото този либералния или толерантния? Какви? Ние сме говорили с вас за няколко типа родители. Всъщност авторитарният е така. Къде е средата, нали, златната? Ими трябва да е балансирано като цяло, но нали, не е да така, тая авторитарност води до свръхконтрол. Нали, ние сме говорили с вас, тия обръждващи, задушаващи тип родители. Те са точно тия авторитарни. Това според мен и за детето, и за родителя. И за двете страни се получава конфронтация, но родителът не е признал, че в него е вината и не чува посланието на думите на детето. Разбирате ли, примерно детето казва, майка, аз много добре рисувам, но по математика не съм добра. Майката не чува майката това. Майката иска математика. Майката няма, вика, но детето ми дава пример, аз ходя постоянно на всякакви частни уроци по математика. Мен главата ме боли, аз не разбирам от математика. Повече от три не мога. Да, имам приятелско семейство и те цяло такова. Разбирате ли? Извинявам се. И тази недопустима грешка е точно на тези родители, че те не влагат мисъл в посланието на думите на децата и не насочват, нали, всички усилия в ресурса на детето, както дадох пример току-що с рисуването, а насочват към дефицитите с математиката. Тя математик няма да стане, това е ясно. Оттам, когато е натискана и пресилена да учи по математика да стане отличника, тя се разбутва психически и на фона на тази математика, да кажем, спада целият успех. И по рисуване също вече не е толкова добра, защото тя не глежира. Тя в психиката на детето се казва, аз рисувам, но мен никой не ме оценява. Не се заслужава, не ставам за художник. Така върви автоматизация на мисли в главата на детето. Да. Добре, в какви най-често професии? Например, лекарски семейства, които пък искат детето да продължи тяхната професия. Това е същото. Или, ами даде също, но то детето може да го влече друго. Да, и родителите, ако са осъзнати, са длъжни да приемат този избор на детето. Тоест, както дадохте пример с докторско семейство, то не желая да бъде лекар. Не може да бъде. Няма ресурса и капацитета. Иска да работи съвсем различно от фамилията. Има много осъзнати семейства, където приема този избор и няма нищо нередно в това, за да не продължи фамилията. Или с учителски семейства. Тоест, приемането е една от... Приемането е най-важното. Нали? Първо осъзнаването, осъзнатостта, след това, нали, следва и приемането. Няма ли на осъзнатост, следва отричане. Отричане има ли? Това не се получава. Възпитание и процес. Или пък, например, аз съм ставал свидетел как родител иска от детето си да направи голям спортист, ама детето не няма физическите данни. Или е по-пълничко, или пък е по-високо. И по този начин той изкуствено му напомпа егото. Разбирате ли, там изкуствено му напомпа. Не е ли противоречие това за детето? Разбира се, че е противоречие, това е обремененост. Детето ще потърпи пълен провал. Стрес, това, стрес и оттам ще дойде пълния му провал в личния живот. Подигравките в училище и така нататък. Както давахте пример, ако е на много тегло, а бащата или майката свърх очаква, че той ще е спортист, футболист. Да, да, нали разбирате в неговата среда да тренирате, как изглежда това момченце? Да, при останалите така по-атлетично изглеждаш. Там ще търпи големи подигравки и стрес. Оттам идват и тези психотични състояния, възможно да отключи, нали, през психоза, защото нашия мозък има лимити. Всъщност, когато претоварям, те не ме верно изпушват бушоните ни, както сме говорили. Добре ли, ако родителите са били в наистина такава токсична среда, може би техните родители са контролиращи, те могат ли да претърпят лечение дори на по-напреднала възраст, 40, 30 плюс и т.н. 50, за да приемат или да променят нещо в ситуацията? Стига да осъзнават и... И склонни ли са към такова? Стига да осъзнаят, че проблема в тях и да дадат заявка и приемат, нали, нашите послания, думи и това, което ги учим през процеса на терапията.
поправимо е, но... Защото всъщност проблема е при тях. Те правят от здраво дете болно. Болно, да. Така нали, на нашия език да, да. Като цяло, защото не осъзнават, разбирате ли. Не осъзнават и всичко проектират към децата. А това е пагубно за тях. И за двете страни ги подчертавам, но последствията са най-вече в децата. Какво става, когато наистина се осъзнае проблема? Може ли родителя така да поеме някаква отговорност или да промени във възпитание, в изисквания? Случва ли се наистина? Случва се, да. И всъщност тогава започва... Само се запотушава леко. Не, всъщност тогава започва диалогичността, нали, обратните връзки. Започва да изграждате на здрава връзка между родител и дете. И тогава детето се успокоява, нали, пада тази стрес, тревожност, напрежение и започва да функционира по начин, по който желая и по който трябва да бъде. А не по да действа по план или желание на някой друг въпреки това. Да. Родителът също се успокоява, родителът също ме на тревожност натрупана. Но след като ги структурираме и прекъснем този процес, тогава и двете страни се успокояват и така заживяват адекватно. Значи връщаме се пак в онази точка, когато възпитанието още от най-ранна детска възраст. Ми как примера, първите 7 години, да, не случайно се казва. Да, първите 7 са най-важни, какъв човек и кога, ще израсне и какво и, ще постигне. И когато не участваш като родител в първите 7 години на детето, ти означава, че нещо не е както трябва в тая семейна среда. И неимоверно след това последиците в психологичен и емоционален аспект могат да са много така деструктивни и много с... много дълги процеси, които психически ще натоварят детето. Как се разделят или как се всъщност, какво е процентното съотношение? Повече татковци или повече майки или повече бащи? Кой е по... Моите наблюдения... Какви са наблюдения? Моите наблюдения... И към момченца или към момиченца е повече? Защото някога в семейството има 2-3 деца. Да, да. По-скоро съм насочено повече, амбициозни са майките. Да, това да, са да, моите професионални, повече, нали, професионален опит, повече при майките. Това е бък, ако така мога го нарека. А ако са и двамата родители така, какво ще се ако случи? Са и двамата пак ме е интересно, родители, защото така... съм виждал такива примери. Един е искал шестица по това, другия иска по биология. Бабата по химия го води на уроци. А то обикновено има няколко, да. Цялата фамилия е вплетена в едно дете да са... Ми всъщност... Да бъде то супермен, а пък то няма как да... Няма как да е супер войник. Нали, бащите искат да направят да от една дъщеря супер войник или мъж. Воин, но няма как да се получи. Начин, но не е този. Еми, както сме говорили с вас, на този тинейджерска възраст 12 плюс 13, тогава ще започнат да правят тия девиантни проявления в училище, за да могат по този начин да изразят своя протест и бунт срещу родителите. И ще се запознаете. Ще се прави децата в края. Разбира се, че се прави. Те мислят в училище, разбира се, че се прави. И там след това... Че детето не е възпитано добре. Имал съм такива случаи и там детето го етикират като черната овца, ако мога така да кажа. И без вина винаги е виновен. Оттам се получава детето, представите си какво объркане вкъщи. Ще се смачка. То буквално се смачка. Вкъщи го смачкват, в училище го смачкват. И си представите то как се чувства, нали? Иска да избяга, да се скрие. Значи все повече се убеждавам, че повече всъщност бунтар, свободолюбив. Тези хора успяват всъщност. Не отличниците. Да, но всъщност в норми, когато е много, нали, не говорим за тези нарцистични, нали, структури, където са бунтари, но през нарцистичното парче. Нали, да. Което е в норми, функционира. Наркотици, алкохол, зависимости могат ли да се отключат при такова дете? Това ще я да кажа, натискано? Да. Пъсочи винаги, то за да избяга, да потуши, да компенсира стреса на напрежението, търши и външен стимулант. Нали, през марихуаната, като започнем, по-сериозно пиятни вещества, алкохола, хазарт, безразборни хаотични сексуални връзки, с цел да се докаже. Да. Че това... може нещо, освен да, родители, че става да за нещо, казва, че, става. Че става за нещо, през тези нездрави бягства. Тя е много сериозна тая тема. Да, им, да, съжаление, нали, аз... Явно процента расте. Расте, да, напоследък така ми отзачитиха тия случаи, но и обратната връзка, когато говорим с колегите с други кабинети, тях също са зачислили тия случаи. И може би все още все по-често ще зачистяват, за съжаление, да ви кажа. И това, нали, имат вина родителите, не децата. Добре, значи все пак ние двамата сме родители с вас, да оставим децата сами да избират. Повече да се залага на избора, на детето, на неговите е важно, таланти, насоченост. Точно така, да, да може и да няма талант, но може нещо да го влече. Да, то може би не е най-добрият художник, най-добрият певец. Нито вашето, нито моето. Ще се искам от някой да стане балерина, при положение, че не може да танцува или нещо. Но трябва да чувате посланието на децата и да им давате право на избор също, нали, който така е умерен избора.
и да има една диалогичност между родителите. Това е здрава връзка, а не през аз. Добре, така не ставате прекалено пък разглезени само така. Когато е в норми децата, когато пък му даваш съвсем от най-малка възраст. Не, говоря без, не е говоря да няма граници и правила. Нали, вие сте родител, вие поставяте границите и правилата. Да, нали? Вие поставяте граници и правила, но всъщност да сте умерени, да не натоварват така децата. Да не нарушават личното пространство и да вземат еднолично решение въпреки техния друг избор. Това имам предвид. Много е важно. Добре, излизаме от пандемията, ако позволите още един два въпроса така в края на нашия разговор. Излизаме от пандемията. С какви случаи така фрапантни се сблъскахте? Ние направихме няколко разговора по тази тема, които намериха решение или бяха вследствие изцяло от пандемичната обстановка. Затварянето, блокирането, безработа, финансовите. Да. Даже някои семейства и в колапс изпаднаха, и бизнеси. До какво доведе това всичкото? Какви случаи сериозни се появиха от тази обстановка? Появиха се тези случаи на домашно насилие, както бяхме говорили с вас. Тъй като представите си на така ситуация, както миналогодишната, като да събереш двамата партньори, които се оказват, че не са се познавали дълго време, просто са функционирали така имитационно. И когато единият от партньорите е насилник, представете си, когато бяха затворени всички 24 часа трябва да се състоя човек. И тогава имаше някакви така случаи фрапантно на насилие. Нали, не говоря за физическо само насилие, говоря за емоционално, за психически натиск. Оттам и децата бяха потърпевши, много такива случаи имахме по време на пандемията. От други случаи, които така, но те пак свързани с насилието, е с зависимите. Да. Нали, там не работиха казана. И всъщност те прибягваха единственото място, за да задоволяват дадена зависимост, бяха магазините за алкохол и за цигари. Представи си насилие с алкохол на зависимост. Какво се случваше в тези семейства? Много случаи имаха. То може да стигне до фатални. За съжаление, нали, имахше такива случаи. Не в Търново, за радост нямах такъв случай, нали, с фатални последици, както колегите им на територията на град Велико Търново, но в София колегите имаха така няколко пропаните случаи, където се така някои от партньорите не са сред нас, сред тези зависимости. Да, от тези зависимости. Надяваме се сега с излизане от тази, дано няма и трета вълна. Надявам се и аз, защото това нещо много ще, така, ще скове пак от много хората, ако мога така да кажа. Мисля, че достатъчно стрес се изживя като в световна... Си малко преекспонираха според мен по медиите с тази пандемия. Хората сами се оплашиха. Ако помните, не направили впечатление в този затварен октомври месец, мисля, че беше. Да. Как хората се мисли и самоизолираха и не излизаха. Никой не ги държи затворен, но страха и психозата през медиите ги вкара вътре в къщи си. Те не смееха да излязат. Беше много страшно. Може би втората вълна беше по-показателна за тази масов стрес, психоза, психиката на хората. А сега, излизайки от това, някакви последици би могло ли да има в хората? Някакво предпазване или пък някаква дистанция? Или няма такива неща? Аз поне не наблюдавам кой знае какви промени в начина на живота. Не да ви кажа, аз може би... И децата играят заедно, и родители... Забелязвам точно обратното, че така хората се възвърнаха към нормалния ритъм на живот и може би този вирус така някак си не го забелязват. Включително, нали, и аз. Те намаляха много случаи. Не го забелязват, така няма тая масова истерия за дезинфектанти, за маски, за тестове. Може би хората, които пътуват в чужбина, нали, те искат тези PCR тестове, антигенни тела. Мисля, че сега в норма е всичко. Добре, дано да нямаме проблеми, да не очаква едно хубаво лято, то вече е в разгара си и така температурите растат. Добре, благодаря за този разговор. Благодаря, и успех ви желая с наистина така успешни реализирани практики и да помогнете на колкото са може повече хора. Явно има нужда. Да, благодаря. Уважаеми зрители, вие гледахте седмичното обзорно предаване на телевизия Видеосат Денят Плюс. Очаквайте ни всеки петък от 20 часа и 30 минути. Хубава вечер, уважаеми дами и господа!